Зала Европа на доходното здание се оказа малка за всички желаещи да подкрепят каузата на Илиян Русев с Кури. Които ще танцуват, хората също си купуват билети, които те го правят благотворително и въпреки всичко вадят от джоба си и се плащат за това, че играят. Ето и те хвърля в небесата и те кара да вярваш. Организатор на благотворителния концерт е спортен център Гейм, където ежедневно се работи с деца. Инструкторите се включват в каузата напълно безвъзмездно. Провокираме идеята да помогнем на хора, които имат нужда от подкрепа, които имат нужда от финансова помощ, предимно на деца. Наблюдавам неговата дейност вече, може би, втора година, изключително всеотдайане и знам, че всичко, което направим аз и моя екип, всички пари ще бъдат изхарчени по предназначение. Децата в нашия град, особено тези със специални нужди, нямат необходимите условия, за да се провежда на качествена рехабилитация. Благотворителният концерт имаше за цел да събере средства за закупуването на портативен лифт, с който децата с двигателни проблеми да бъдат спускани в басейна за рехабилитация. Но мечтата на Скури е да изгради център за деца с увреждания. Трябва ни парцел, на който да строим. Има архитект, който ще направи проекта, пак дарителски ще бъде. Хората, които са в неравностойно положение, обаче имат нужда както от душевна подкрепа, така и от финансова подкрепа, така че който има възможност, нека се присъедини към нашата кауза, защото обединени можем много повече да помогнем на нуждаещите се. Историята на Илиян Русев с Кури сме ви разказвали многократно. За дейността му и неговата всеотдайност към децата с двигателни проблеми и аутизъм също. Дарителските сметки на фондация Александър Русев са отворени и всяка помощ за изграждането на подобен център, какъвто в Русе няма, е стъпка към осъществяването на мечтата на всеки родител на дете с увреждания. Благодаря за всички приятели и продължаваме напред. Човек с голямо сърце, който не спира, въпреки неволите, да се бори с системата, да се бори с проблемите, за да помага съвсем безвъзмездно на всички деца, които имат нужда от това. Благодаря, Илияне, благодаря още веднъж на всички.